През последното денонощие няма нови доказани случаи на заболели от коронавирус в област Шумен. Това сочат данните от единния информационен портал. През почивните дни в Шуменската болница е бил прият един пациент с COVID-19. В събота е починал един от заразените, който 24 часа преди това беше поставен на изкуствена белодробна вентилация. Той е имал придружаващи заболявания на дихателната и сърдечно-съдовата система. Възрастно семейство са напуснали болницата по собствено желание, като те са поставени под домашна карантина. Към момента в Шуменската болница на лечение са 12 пациенти. 11 са в инфекциозното отделение, а един е в крайно тежко общо състояние на изкуствена белодробна вентилация в ОАИЛ. В Шуменско до момента общо случаите на заболелите от коронавирус са 114. Новите случаи в страната на заразени с коронавирус през изминалото денонощие са 33 при направени 566 теста.